Чакай, трябва да ти кажа нещо. Става дума за мен и Ема. Искаш да ми кажеш, че ти и Ема не сте били заедно? Не? Защото това го разбраха искалите. Нима? А дали искалите ме ревнуваха? Защото едно определено момиче, да. Аз? Това изобщо не е вярно. Сериозно ли? Тогава кажи, че не изпитваш нищо към мен. Ако можеш. Лио. Здравейте, младежи. Ти беше се забравила чантата. И исках да ти пожелая късмет за утре. Благодаря. Много благодаря. Може ли да те изпрати, ако се прибираш у дома? Да, разбира се, моля те. Чао.